Здравей от Берлин! Сега ще ти покажа нещо интересно, може би. Това са обществените тоалетни в града. Това е частта, където може да се ползва за инвалиди, за седени, за голяма нужда, за смяна на предини. Тук е написано, че е безплатно за всички, а сега ще видим частта за мъже, които може да се ползва както от предната част безплатно, така и задната част безплатно. Ето това е частта, която е за мъже. Директно влизаш от тук. Имаш си вода, течаща, има и сапун. Те са така две отделения. И се вижда, че е чистичко, поддържа се от общината, от парите, които удържат за данъци. Ето къде отиват, абсолютно адекватно. Допреди известно време бяха платени, но сега са безплатни, което е супер яко. И ги има тук-таме. За съжаление не са на всеки ъгъл, както аз бих искал да има, или смисъл, както би трябвало да е редно да има. Но все пак вижда се, че ги има, безплатни са и са чисти, което е супер. А в вашия град има ли такива? Пишете в коментарите.